Здравейте! Клипът е съвсем импровизиран. Искам да ви покажа няколко прости движения за добро изхождане на основата на карате, което преподавам. В йога, която преподавам дълги години, има движения, които се основават на усукването, за да може да се изцеди дебелото черво. Но тези движения в йога са твърде пасивни и не винаги водят до добро и качествено изхождане. Докато движенията в карате, без да се стремим да бъдем каратисти, а просто да ги използваме за добро изчистване, значи движенията в карате са много по-ефикасни. И ето сега започваме. Първото движение е удар с коляно. Като издърпваме ръцете назад, за да може да се притисне дясната част на дебелото черво. Показва с издишване. Това движение може да направите 20 пъти на всеки крак. Всяко движение трябва да започне да притиска дясната част на дебелото черво, надявам се да се види по мускулатурата, да мине през под диафрагмата и натискът да отиде към лявата долна част. Това изисква усукване. Следващото движение е с усукване. Ръцете напред, засукваме, засукваме с дишане. Това движение може да направите отново 15-20 пъти на всеки крак. Следващото движение изисква мускулно усилие, за да може да се притисне отново дясната част на корема и да може да почне да изхвърли изпражненията към лявата част. Това е движение като за страничен ритник. Вдигаме и лягаме. Напрягаме. Лягаме с таза. Ето, лягаме, лягаме, дори да залитнем, не е проблем. Така може да направим по 10 пъти на всеки, на десен, на ляв крак, по 10, дори 15 пъти. Както разбрахте, това са движения, които трябва да започнат да извършват мускулен натиск върху дясната част на дебелото черво, да продължат натиска на под диафрагмата и да завършат натиска като изцеждане на тубичка за паста за зъби, и след известно време, за около 3-4-5 минути, когато преминем на всеки крак с тези усуквания, ние ще имаме един добър позив за отиване до туалетната. Ако при вас не се получи качествено, можете преди да направите тези упражнения да изпиете една или две чаши вода и отново да направите тези движения. Гарантирам ви, че не ви трябват повече от 3-4 минути работа и ще се получи. Всичко това във връзка с вашето здраве и с силния имунитет, който започва от червата. От мен за днес толкова. Чао!